Най-обсъждания депутат и кандидат за Брюксел Делян Пеевски на предизборна обиколка в своя избирателен район Велинград. Той обиколи няколко села и се включи в благотворителна вечеря ифтар по случай свещения за мюсюлманите месец Рамазан. Докато неправителствени организации вдигат шум и търсят Пеевски от България до Дубай, той обикаля затънтани велинградски села, съобщава днес всекидневника Виделина. Там се появиха и снимки на народния представител. Медията съобщава, че той се е включил в ифтара, който традиционно се организира от областното ръководство на ДПС в Пазарджик. За поредна година Пеевски уважи празничната вечеря и седна на една маса с домакините, за да почитат заедно мюсюлманската традиция. Кандидатът за евродепутат лично поздрави жителите на село Пашови. Сред гостите са били и други представители на движението. В разговора си с хората, втория в листата на ДПС Делян Пеевски акцентирал върху значението на младите хора за бъдещето на Европа. Днес той се срещна и с симпатизанти на движението в Сърница. Местните го приеха радушно и се здрависаха с кандидата за евродепутат.